Ей, добро утро, добър ден, добър обяд. Или добър вечер. Добър вечер, както е удобно. Привет от дивите ангели. Това, което предстои да видите, е изключително само по себе си, особено за тези, които никога не са го виждали. Да, така, това, което виждате в далечината на този кадър, надявам се, че го виждате. Всъщност, това е подножието на част от Сливенския Балкан, известната местност Карандила. Виждате, може би в далечината най-горе една телевизионна кула, която излъчва импулси. Сега, нашето пътешествие днес, насочваме се натам. Това беше просто едно въвеждащо начало за нашите приключения днес. Аз искам да допълня нещо, че е известно още и като сините камъни. Някои така знаят местността, така че... Да, сините камъни и сега Карандила. разходка. Да, ето с Доби. Поемаме... Тази е нашата пътечка. Това е нашата пътечка, по която ние вървим. Да, малко по малко. Днес е топло. Надявам се в душите ви да е топло. Но пък е приятно тук. Да, но тук между дърветите е така приятно. И добре, чао от нас за сега. Ще се видим след малко. И така, ако искаме да се разходим, винаги има такива. Да. Студена вода. Да, ето ни отново в началото на пътя. Доби имаше желание нещо да изпере тук, но няма да... Аз има желание да се изкъпя, но нещо не ми се получи. Да. Много е приятно. Да. Това е в началото. Както забелявате, влизаме в сливенската джунгла и продължаваме напред. И сега ще ви покажем къде се намира началото на прословута хайдушка пътека. Да, която на времето хайдутите, често казвам, не знам какво точно са правили. Сигурно е, че са яли чеверме. Нали? Но това е в края на хайдушката пътека. Да, сега ще ви покажем началото на така наречената хайдушка пътека. Аз лично съм изкачвал многократно назад в годините, когато бях тинейджър, пък и след това. Ето това е началото. Тук е информационният център. Началото на хайдушката пътека. Надявам се да виждате горе надписа. Тук по тези стълбички и след това. Но ние сега няма да се качваме. Да, ние сега ще минем по друг маршрут. О, Венци, тук е супер! Захапване и пиво. О, да, ето намерихме маса. Чакаме сервитьора да дойде. Сервитьора ще дойде малко по-късно. Ще има ангажимент днес. Но ето тук има маса, на която човек може да седне и да. Това всъщност е част от информационния център, от където човек може да получи информация относно местността, Карандила и така нататък. И да им сложат печат, който иска, нали? Имат книжки с печати. Тук има някаква карта, която не е свързана с Карандила, защото виждам пише Анапурна. Разбира се, това не е в България, както не разбирате. Просто е част от интериора. Пардон, от екстериора. Ние сме навън. Така, събота още не съм събудил много добре. Сега ще се събудиш нагоре. И така. И това е пътеката всъщност, която води към лифтена станция и оттам е началото на пътеката за Халката всъщност. Да, така. За сега ви казвам начало. Ще се видим след малко. Не плачете. Айде, чао. Така, едно кратко включване преди да сме стигнали началото на пътеката, водеща към Халката. Това, към което приближаваме и това, което виждате, тази сграда е известна с наименованието, или поне беше назад годините, като Шато Алпия. Това беше една от резиденциите на, знаете на кого, на другаря Тодор Живков. Да. Тя е изключително красива, голяма най-вече. В момента това е собственост на някакви хора. Частна собственост, бизнесмени, които не знам кои са.
да са живи и здрави. Но така или иначе е красива сграда. Аз лично преди много години, 90-те, когато тук имаше някакъв ресторант, съм присъствал на сватба. Беше вълнуващо. И така. Това е бившата Шато Алпия. Настояща пак е шато, обаче не му знам името. На някой са. Да, шатото на някакви други хора. Да са живи и здрави. Добре, ние подминаваме това шато и се гмуркаме в дебрите на Сливенския Балкан, на Сливенската джунгла. Айде, чао сега! Така, ето ни отново. Това е лифтената станция, нейната начална точка. Може би виждате самият лифт. Ето тук отново има се движи. Къде да се пълни човек, Да, ако му се пие. шишка. Приятно, между другото, водата тук е прекрасна, защото е слиза от Балкана, изключително седа, няма нищо, още минерални води. Това е истина. Днес е малко горещо. Да, разбира се, това е ясно защо. Защото вече е лято. Да. Ето, там е лифта нагоре. Сега ние ще заобиколим лифтената станция, да стигнем до началото на пътеката към Халката. Айде! След малко отново ще има включване. Къщичка за книги. Страхотна идея, но какво има вътре? Само погледнете. Да. Вътре откриваме брошури на големите търговски вериги. Да, който не му се чете книга, да прочете брошурите. Така, ето. Ето тук отново има хубави масички, където да отдъхнеш. Може да си запалите огън. Да си направите пикник. Да покажем, тук има една табела, която е описана всъщност за Халката. Да. Ние сме в едно от нашите видеа, всъщност сме качвали за Халката. Информация, която иска, може да намери. Пък и не може да качим точно видеото за Халката. Линк да качим от видеото ни, да видите. Да, и тук е началото на пътечката. Всъщност все още има вода в реката, не е пресъхнала, но когато стане много горещо. Да. Има вода още, да. Какво правиш, Ники? Хубаво. Тръгваме по нея и малко. Така, едно кратко включване преди да сме стигнали началото на пътеката, водеща към Халката. Това, към което приближаваме и това, което виждате, тази сграда е известна с наименованието, или поне беше назад в годините, като Шато Алпия. Това беше една от резиденциите на, знаете на кого, на другаря Тодор Живков. Да. Тя е изключително красива, голяма най-вече. В момента това е собственост на някакви хора, частна собственост, бизнесмени, които не знам кои са, да са живи и здрави. Но така или иначе е красива сграда. Аз лично преди много години, 90-те, когато тук имаше някакъв ресторант, съм присъствал на сватба. Беше вълнуващо. И така. Това е бившата Шато Алпия. Настояща пак е шато, обаче не му знам името. На някой са. Да. Шатото на някакви други хора. Да са живи и здрави. Добре, ние подминаваме това шато
и се гмуркаме в дебрите на Сливенския Балкан, на Сливенската джунгла. Айде, чао сега! Ехо, здравейте! Сега ще ви разкажа за една моя случка, едно преживяване. Толкова ме винаги интересно преживяване. Преди 5-6 години, точно на това същото място, началото на пътеката, чух как ми изръмжа мечка. Но това не е никаква шега. И аз мога да различавам наистина ръмжение от мечка и от каквото и да било друго животно, защото... Не е бил някой твой обожателски. Не вярвам. Не вярвам, но много хора ми казаха, това няма как да е мечка толкова ниско долу, но всъщност за мен се беше така, защото после аз се качих естествено нагоре и при слизането ми отново пак на това същото място, същото ръмжение и се засякахме случайно с едно момче, което пък беше тръгнало да се качва. И двамата само се погледнахме и толкова бързо слязахме надолу оплашени, защото това си е наистина стряскащо да чуеш реално такова ръмжение. Да, не можа да видиш мечката в крайна сметка. Аз не и търсих. Толкова изплашена бях, че... Мечката изпуснала. Нали? Да се срещнеш с теб, защото можеш да излекуваш. Да. По-скоро гладна. Да. Можех по-страшното да не се нахрани с мене. Да. Така че сега продължаваме нагоре по пътя. И така, ето ни отново. Това е една междинна спирка по пътя, на която човек може да се отдъхне. Както виждате и чувате, има едно много прекрасно поточе. Има и една пейка, на която ние в момента стоим. Ето, вярвам, че не виждате гол си. Да, съм гол. Облича се веднага. Да, 20 лева отгоре. Да, ето така. А от тук нагоре всъщност продължава пътеката към така наречената Халка. И ето, прекрасно, прохладно в това горещо време, зелено. Добре, чао за сега. Предстои включване отново. Бъдете търпеливи. Да, това е карта с изобразени на нея маршрути, които човек може да посети, нали, в тази част от Сливенския Балкан, съответно с дължината на всеки един маршрут и с времето, което е така плюс или минус, този маршрут би отнел. Ние в момента се намираме на последната точка от изкачването към Халката. От тук нагоре предстои последната отсечка. Както се забелязвате, тук има едно мостче, по което ние ще минем. Да. Ето, приближаваме, както виждате, към едно параклисче, което сега ще се опитам да заснема по-детайлно, за да имате така, ето. Вътре има остатъци от свещи. Ето. Параклисче. Това е Добромира. Познавате ли Добромира? Добромира. До параклисчето. Да, разбираемо. Така, от тук нагоре предстои последната отсечка към Халката. Стискайте палци. Ще се видим горе. Между другото се сетих на нещо. Просто искам да спочина още малко преди да атакуваме последната, нали, отсечка. Сетих се нещо, което да споделя с вас, да споделим с вас и ще се радваме да получим някакъв коментар. То е следното. Както сами се досещате, нали, по пътя насам срещаме много хора, непознати за нас, с които се поздравяваме. И всъщност ми прави впечатление, че хората в Балкана, макар и непознати, винаги се поздравяват. И са усмихнати. Моят въпрос е, какво ни пречи да правим същото извън Балкана, т.е. по улиците? Каква е причината
хората да се поздравяват в Балкана. В момента, в който излязат от Балкана, спират да се поздравяват, даже стават нали, в повечето случаи враждебно настроени един към друг. И намръщени, да. Така, това е един въпрос за домашно. Имате? Ще радваме да чуем вашите отговори, а ние... May God be with us, както казват англичаните. Господ да е с нас. Ние поемаме по последната отсечка към Сливенския Еверест, наречен Халката. Чао за сега! И така, ето ни буквално финални метри преди скалното. Ето това е Доби, кажи здрасти. Здравейте! Преди нали, скалното изображение, наречено Халката. Последни метри, дами и господа, всички гледащи, стискайте ни палци. Да. Ето, тук някакви гущери фърчат около мене. Разбираемо. И едно, две, три. И Халката погледни. И Халката погледни. Ето я. Така се малко ще видите. Прекрасна гледка. Халката. Ето ни. Така от тук, както забелязате, се разкрива една изключителна гледка към град Сливен. Ето и самата Халка. Сега ще приближа малко към скалата, за да имате възможност да видите по-отблизо, нали? Тези, разбира се, които... А Венците, защо не каза, че може една прекрасна гледка? Идвали до тук. Аз съм другата прекрасна гледка. Ето една друга прекрасна гледка. Изморена. Да. И така. Стигнахме въпросната дестинация. И погледнете от тук колко е красиво всъщност. Едва ли има нужда да го описвам. Вие може сами да забележите това. Страхотно зареждащо. Да. Супер. Да. И така. Дивите ангели успяха. Покориха върха. Покориха върха скалата, Халката. Вече се измори. Да. След малко ще пие една бира и ще се възстанови. Да, добре. Благодаря ви, че бяхте с нас през това нали, пътешествие, макар и кратко. И чао, защото ние трябва да си отдъхнем, отиваме да правим барбекю. Ако пък нещо интересно се случи, ще се включим международно. Барбекюто, да, ще ви държим в течение. Да. Добре. Целувки. Целувки, това бяха Дивите ангели. Благодарим всички, които са ни последвали до момента. Благодарим на тези, които ще го направят. Има защо заслужава си, както забелязвате. И не спирайте да покорявате върхове. Живете така, както искате. А не така, както трябва. Има само една истина и това е вашата истина. Всичко останало е нещо, което някой друг ви казва. И много важно, не се вписвайте, а се откроявайте, да. Изкачвайте върхове като този или други по своя избор. И още нещо да кажа. Предстоят още пътешествия, така че не спирайте да ни следвате. Да, точно така. Първа предстоят интересни. Първа предстоят интересни пътешествия, така че ще се радваме да ги споделим с вас. Това беше за днес. Чао, нека силата бъде с теб. Господ да те пази. До скоро.